Днеска сме 1 септември 2024 година. Хубав ден, докато ме намокри дъжда, но въпреки това пак се пише добре. Нивото е 54, чадъра го забравих от колата, викам то няма да вали. Вероятността беше малка, обаче стана точно обратното, заваля, намокри ме, докато събера багажа до колата, дъжда спря. Ма няма се връщам, се прибирам, че би стоим обли гърба, тъстрим се свана крака. Иначе трета ранка, една платика. Къде? И такива тритаранки хванах. Живи са, искат да бягат. Обаче, сутринта изтървах една хубава риба голяма. От миналата седмица ми тръгнало. Пак ми се повтаря, миналата седмица 2 дена изтървах едри риби. Сутрин на рано удря по една едра риба и после край. Та сутрин на зима само развиваше аванс, изобщо можах да я накарам да тръгне към брега. Навътре опъва, докато се откачи и замина. Иначе пък удря зверски, сгъва вейцата и повлича. Ако не си до вейцата или на аванса мина. И така. Сега ще се прибираме. Въпреки това риболова беше хубав. Другите толкова май не можаха да се сванат, тъй че това е.